Охо! Охо! Братва, гледай сега аз как ще ляза по бързата процедура. Айде, връщаме тази 40 минути, брат. Станали сме в 3 часа. До сега в момента е 6:30. Това какво прави? 15 часа и половина сме навън. Резултата 20 кефала, един скъсан разпер, 4-5 атаки на повърхностни. Петста имаше 5 атаки на повърхностни примамки, с която един беше кефал. Да, едната беше кефал. На големи повърхностни за разпери. Доволни сме, ама можеше и повече. Много труден риболов за 4 юли на Тунджа в този участък. Така че, благодаря ви. Приятно гледане ви пожелавам. Клипът ще е много емоционален, много различен и с него има малко повече глупости, така че приятно гледане. Може да харесате и да се абонирате за канала. Айде! Видя, го знам. Ого! Не, кефал. Кефал, това е направо. Супер рибка, брат. Като за доброто. На титан пулчето. Севтосахме го. Севтосахме, да, с много хубава риба. Брутална. Севтосахме титан пулса. Страхотен кефал. На само тайни. Че ме опръска. Продължаваме ги търсим с пецата. Той разловява прототипа на кран кури. Има между другото една риба, но му се откачи. Тъй че, пожелайте ни успех и ние продължаваме да ги търсим. Чимширч. Братол, не знам кой е това. Кефал голям. Дали е кефал? Ама не е голям разпер. Кой е риба? Аз се видях кефално. Да, ама сега съм набив това. Тя зад камъка. Скъсаме. Не, разпер беше. Разпер, много е на Брато! зад камъка. А? Тук прави сам магистрала по 30. Мога да караш 90. Да. Оп. Ето го. Еми, не са рибите, за които сме тръгнали, но поне да ловим нещо. Условията са екстремни. Не знам, а гледай сега аз как ще ляза по бързата процедура. Охо! Охо! Клендзила! Хубав. Само че това течение клендзила на биг чаба. О! Монстър на титан пулчето. Направо никакъв шанс не й даде. Брутална риба. Буквално сме от
6-7 часа на реката и това ми е втора хубава риба. Обаче рибите нещо не са гладни или посягат просто много плахо. И правим каквото можем двамата заедно с пецата, но резултатите са много отчаиващи. Но продължаваме, пък може и да излязат, знам ли. Така че останете до край. Айде. Какво е по-голям да станеш? Опа! Опа! Малки са, но в течението, в бързата вода дърпат доста. Супер кефалче. Опа! На новото воблерче на Golden Catch Magoon. Опа! Швепс, направо ми заби тройките. Ко става? Изкарахме от един вир две риби ли? Двамата ли? Охо! Спадането. Аааа! Пак на чабъкчето. Къде бе? Брутална риба, ама той течение как да го варя? Аре! Как да го варя? Кой има да му вариш, бе, човек? Какво направи? Виж само търка в камъня. На помпиго? Брутална риба. Клъп е, ама... Да, клъп. Распер. Не, или штука. А, не, разпер. Не. Не, кефал е голям. Можеш ли да го кепнеш? Кепна веднага. 50. Не, 40 смица. Ай, фащаме ли баш, че е 48? Хубаво, да, 49. 48 и 2. Дай го тук. Ай, че я накосам. Дай го. 50-ка от голе. Ай, пусти рибата долу, брутален кефал, човек. Леко с въдицата. Само. Може ли интервю, колега? Много е брутален човек. Капан. Мазната И- 50-ка. Супер бруталната риба. Токмак. Не 50. Гаранция. Води метъра. 50. Варя го. Е даже тая риба. Вадя. Показвам. Господин майстор. Показвам. Рибата е Рибата е 40... от до опашката до опашката. Съм мери. Добре, ай 40... 50 е точно. Елата. Загуби бас. Много е хубав. Даже аз ще го снимам. Ще е Ай, връщаме тази 40 смица обратно. Не, 50-ка. 500 си мисля, че е 50-ка. 40 смица. Бъди скромен, бе. Не бе, брато. А, тук е, бе. Не. 40, не, 30 суица. Направо сте там полуса го варя, брато. Направо това е
Стоян Колев на вариците. Не, брат, просто явно от проводката дето променихме. Ема... Ама аз си промених проводката за тебе, не знам. Аз промених и държанието, не знам. И напа, ама той и влие в течението. Да. Отвлито хора. Е това. Не се напълни картата с памет. Не успях да ви го снимам. Една 35-ца. Даже не е 40. На чъбито. Ще направи бела. Иска да си ходи. Чая го штракна и да си пуска. Ходи, ще див. Много за малко. Направо сетих нежния полах. Не знам, удари, ама е някакво много детската градина. Чакай. Аз си играя обаче с огъня, брато. Не така човек снимам, бе. От едната го откача, от другата се закача. Кой е това кефалче? То виж го. То воблера по-голям от него. На зиебача. Уй, удари ме. Уй, видя ли атаката, че? Разпер, много голям разпер. Аз го видях как гърмеше. Атаката видя ли? Само видях вълната. Вай, пак кривогледа работа, човек. Тихо! Не се виждаме като точките. Добре, лад. Ти съм босна, бе, брат. И падна е там. Клона ли, бе? Птицата са босна в клона, бе. Не е ли видя, бе? Чимширч. Това беше направо. Тук влизах в колата. Виж го, пак се върна, бе. Чути това пак, бе, човек. Айде. Не е хубаво, ама направи го. Отизи този вятър, бе! И бах ти вятъра!